Красиви центриране. Той ето го неговото подаване. Към Пашеко, удар с глава право във вратаря. Намеса на Родриго Ачинели, но първото изпълнение, при което вратаря на гостите вече трябваше да покаже добро позициониране най-вече. Тъй като удара на Пашеко бе пратен точно там, където се намираше. Ачинели. Пореден шанс за Политино. Много хубав финт вече в наказателно поле. Футболиста на Берое шут в ръцете на Иван Дюгеров. Ето, че и Берое може да бъде опасен в атака. След това отново тя да бъде пратена надясно. Дуспа за Черно море. Без никакви колебания Станимир Тренчев посочи бялата точка. Шестия наказателен удар. Много добро отиграване на Васил Панайотов. Отскубна се. И бе препънат. Търси горните ги на вратата на съперника. Сега удар по средата, който влиза във вратата. 1-0 за Черно море. Атанас Илиев отново сред голмайсторите за моряците. Пети гол за Атанас Илиев, отпразнуван с Даниел Димов, Исмаил Иса. Зад топката, ето го и неговото центриране. Удар с глава, топката преминава много-много опасно до гредата на Иван Дюгеров. Едвин Ласо се отскубна и можеше, след като допусна грешка и направи нарушението за дуспата. Седине се те за Черно море. Сега Васил Панайотов в наказателното поле. Опит за подаване. Технично отиграване. 2-0 за Черно море. 23 секунди от началото на второто полувреме. И резултата вече е 2-0 с попадението на Едгар Пашеко. Ако Коставо Арагуласа си е правил някакви планове, равносметки или каквото и да е било друго за втората част, то в този момент всичко отива